как ти се струва? Добре ли? Получи ли се? Според мен графитите станаха супер, направихме супер работилници, стана готино. През май тази година в София се проведе All Girls Graffiti фестивал или разбиране на чист български език фестивал, където графитите се рисуваха само от момичета. Фестивал оригинално идва от Сърбия, но тази година гостува на България благодарение на Елена, която е българка и участва в предходните години на фестивал, когато се е провеждал в Сърбия. И общото предлага, що не го направим в България, и сръбската част си казва: братска дружба! A few moments later. Или пък сестринска дружба. И така Елена, заедно с сръбската основателка Сашка, идват в България и посрещат заедно всички участнички, които са от най-различни страни на света. Има от Хърватска, има от Австрия, има от Франция, има и от други страни, ама не ги помня. Има от Сърбия, разбира се, има и от България. Аз имах радостта да бъда там, да видя целият творчески процес и това как пред мен се разгръщаше толкова много талант. Беше наистина страхотно и даже го заснех. Който не е гледал филмчето, да последва линка в описанието. А сега ще ви представя част от едни импровизирани интервюта, които направих с част от участничките, с цел да разберете повече за цялостната идея. Надявам се да ви помогнат да обогатите вашата култура за изобразителното изкуство, за графитите, за стенописите и какво е мястото им в нашето общество. Умишлено не показвам имената на участничките, освен ако те сами не си ги казват, но ако много искате да разберете имената им или да имате контакт с тях, може да ги намерите като последвате страницата на All Girls Graffiti Fest в Facebook, като ще я оставя в описанието също. А сега ви вкарам в Culture Lab. Като цяло идеята на фестивала е да имаме женска общност, да се развиваме, да си имаме нещо женско силно и да правим такива силни неща. Но не само с рисуването, но и да сме си до душевна подкрепа, да си даваме една на друга. И не е било и само моя идея. Това трябваше да се случи някъде. Видя ли каква е енергия, видя ли какви момичета, и те не просто са артисти. Аз познавам много артисти, но такива момичета, такива артисти, исках просто да вземат тази енергия, това гостоприемство и това всичко, целият як вайб. Ja sam Jelena Vezmar, dolazim iz Beograda i drago mi je što sam ove godine na All Girls festivalu u Sofiji. Yeah, I'm Noelle, I'm from Austria and I'm spray painting since 5 years. Before that I was drawing a lot and made my experience in oil painting and acrylic. But since I found out about spray painting I got really catched and... I'm Jana Danilovic and I've been painting murals for 10 years or so now. What inspired me were other people's murals. I wanted to try it out because back when I was a kid in my hometown, I saw a huge mural in the making and I was so impressed. I was unable to comprehend how is it even possible, and that feeling was like a driving force for me. And I remember that I thought that I've never seen anything so cool. Edition of All Girls Street Art Festival, or Graffiti Festival, it was at 2018,
And at that time, I had a studio in Dorčelplatz Cultural Center in Belgrade, Serbia. And one of the owners said to me, like, yeah, why don't we make like a festival, a graffiti festival? And I was like, yeah, why not? But then, like, why not make a women graffiti festival? Because I think, like, there is a lot of women who paint, but we never get invited to the same place at the same time. We never get to have a chance to meet. And I've been painting since I was 16, that means like 2004, so I always wanted like a girl crew. But that is something that comes spontaneously, you cannot like do it, on force. So I was like, yeah, sure, like let's make like first edition, and it was 6 of us. I've been around the festival from its very beginning. The founder of the festival, Tekave, is a dear friend of mine, and I was kind of there from the beginning, not helping enough, but participating and being there, and it was, I don't know, I'm waiting for them to kick me out eventually. I'm kidding, but it was really nice idea to actually move the festival from Belgrade someplace else, to actually let it grow, to let it change. Elena being an amazing host to actually take such responsibility upon herself to remake what's been made in Belgrade and to make it into something completely different yet very, very similar is, I don't know, an exciting idea, something that started from one person's best intentions and will to actually support and build a community of women who are into street art, murals and graffiti, to cross the border and to grow into another one. Festival se već nekoliko godina održava u Beogradu i postao je relativno poznat ili čak prilično poznat među mladim slikarkama, umetnicama i street art umetnicama i slikarkama. Tako da ja nekako sam želela i nadala se da ću u nekom momentu upasti u tu ekipu, tako da ove godine, zahvaljujući organizatorkama, sam prvi put na festivalu i imam priliku da svojim radom ulepšam zgradu kulturne laboratorije u Sofiji. I met the girls from Serbia 2 years ago, and since that we are connected, and they told me about that the festival will happen this year in Sofia, and I was really glad and hyped that they got me invited again. And yeah, I love the people, they're really amazing. It was just spontaneous for me. It seemed like a natural step forward because I had means in place and how to do it. And I think it's very important to support somebody else than just yourself, and why not make a woman graffiti festival? So that's how it started. Počela sam da crtam i da slikam kad sam bila baš mala i uvek su bili crteži polepljeni svuda po kući, svuda po kancelariji, maminoj, tatinoj, po frižiderima, po zidovima. Tako da mi je to je oduvek prisutno u mom životu i samo mi je bilo prirodno da nastavim time da se bavim i evo sad sam tu. Well, I think I was always drawing. I think most people draw and create. It's like a natural thing, so I don't think there is a start. It's like you would ask how did you start walking or talking? Изобщо абсолютно всичко свързано с изкуството и изразяването на себе си чрез него винаги е било много близко до сърцето ми. Имаше един момент, в който доста се позапалих и реших да навлезна малко по-навътре, да се позная с нови хора и така реших да почна да излизам с тях да рисувам. Така ме научих на някои неща и така оттам до сега си рисувам от време на време, но сега гледам да се съсредоточа върху това, да си изпълня една от мечтите ми, да рисувам блог и така нататък. Да, всъщност започнах доста късно. Винаги съм искала да рисувам, но не ми се получи да ме приемат в академията. И реално завърших стенопис съвсем наскоро в художествената академия. The first time I tried it out, it was on an arch in a building, and so I was amazed from
the opacity, the color. С графити се занимавам от около 4-5 години някъде. Тогава вече започнах да им обръщам внимание всъщност и започнах с фотографията. Почнах да ги снимам, да им обръщам внимание и в последствие започнах да експериментирам. Вече с уменията, които бях придобила до този момент, свързани с рисуването и изкуството, започнах да ги прилагам обаче в тази конкретна сфера, нали, с буквите, с керактерите и така нататък. По принцип от малка си се занимавам с рисуване, само че не конкретно на графити и на букви и подобни неща, по-скоро героичета и някакви по-така работи. Впоследствие се запознах и се оказах в компания с райтери и с такива хора и малко по малко искам да набутахат нещата. First time I tried painting walls was alongside my friends from academy, because I studied monumental painting, and what I liked about it first time was that collective spirit of community, the 6 of us against the wall, and we won. It took us a couple of days, but it was super exciting, super intense. Ono što mi je zanimljivo kod crtanja murala i grafita, u slučaju murala, je to što postoji mogućnost da se slika prenese na stvarno veliko, da kažemo, platno. Tako da nekako je potpuno drugi utisak kada se uradi na kao površini malih dimenzija i kada se uradi na stvarno velikoj površini. Tako da je to nekako totalno drugačije iskustvo i drugačiji osjećaj i pristup cijelom radu i zahteva stvarno drugačiji način razmišljanja i pripreme za takav rad и правење таквog дела. Понеже аз не съм директно от София, аз съм си от Самоков, пътувах Самоков, София доста често и така се гледах в стените и бях като искам и аз да правя това и така се вдъхнови. Не съм си представила, че друго мога, въпреки че минах през различни професии, работих на компютър, всъщност завърших компютърни технологии и такива неща, обаче нищо не беше реално удовлетворяващо. Бях като може, това е тотално моето нещо, не исках да спра. Не исках да спра да рисувам, обаче вече беше станало тъмно. Но да, все едно, вау, така ми беше. That was it. I found what I wanted, but it was more like on instinctive level. It was like intuitional that this is for me. Беше изключително случайно. Просто започна от таговете, започнах да ги забелязвам, че се повтарят. Аз първоначално изобщо не разбирах какво е. И започнах да си ги снимам, да ги колекционирам снимките. След това започнах да снимам парчетата, забелязах, че са едни и същи имената. И започнах да ги качвам в Инстаграм. И така започна и страницата ми в Инстаграм. Впоследствие вече просто реших, че и аз трябва да пробвам да направя нещо такова, защото много ме привличаше просто. When I was a kid, I saw in other cities a lot of the big murals, and I was always really amazed how people are able to do that. And then I met the right people in my hometown, and they introduced me a bit and teach me a bit how to spray paint, and so that's how it started. I gained self-esteem. I gained way to communicate to more people than I would be able to communicate verbally to. Това е за мен език и комуникация и имам нужда да изразя нещо и това е един такъв прекрасен начин всъщност да комуникираш с хората. Ono što je za mene možda slikarstvo je više kao neki filter ili slagalica nekakvih unutrašnjih previranja, razmišljanja i ideja koje nekako ne mogu ni na koji drugi način da se iskažu ili je mnogo lakše samo prikazati ih nekako vizuelno nego o njima pričati ili pokušavati da ih staviš u riječi. For me, to make art on walls, it's a really good ventil for me to letting go of the daily life stress and to just switch off my brain, and it's easy for me to be in a moment when I'm working on walls. And yeah, it's a way to expressing my feelings in a way and to let go of all the bad emotions. Дава ми място, където да се изразя, дава ми начин да се поуспокоя, ако нещо съм се напрегнала. Дава ми доста неща.
желание да живея. I consider it now a way of, I don't know, a language, a specific language that I use when I'm trying to talk about things that are, I don't know, important to me, but also universally readable, so other people can actually join into that conversation by seeing it on the street or crossing it over or commenting on it. So that exchange is something that's really important to me. Everything really, like it's the space that you have, like it's something that is only yours. Nobody can take that away from you. So it's like you have apartment and then you have a spare room that nobody can go in but you, and it's just yours, and it's this place where you can do whatever you want and you can create whatever you want, you know, and that is the most meaningful thing about this, because it's yours, it's freedom. Ами дава ми най-вече свобода. Това е мястото, където човек може да бъде, как да кажа, наистина свободен, да си създаде свят, образи, които нямат съвсем място в битовото ежедневие. И ми дава една приказност и магия към ежедневието. Аз вярвам в това, че изкуството идва от душата и затова егото трябва да е смъкнато ниско долу, защото е Божий дар. Аз в това вярвам. И абсолютно всичко, и стилът, и цветовете, и всичко просто си ми идва отвътре. Нито ги мисля, нито гледам от някъде. Ами всичко е повлияно от емоциите ми, реално и менталното ми състояние и така нататък, и просто го изливам на стена. Те ме зарадвaju uglavnom dolaze nekako prate neki period života, ideje koje su u tom trenutku prolaze kroz glavu i opet kažem neka unutrašnja previranja. A u skladu sa temom i idejom nekako dolaze i boje koje, mislim, naravno svaka boja ima svoje značenje i svoju težinu i simboliku, tako da u stvari boje prate temu i tema prati osjećanja и sve е nekako potpuno povezano. Вдъхновението, аз обичам нали, по-символичното изкуство, най-вече митология, нещо между сюрреализма и реализма. Мисля, обичам символиката в нещата и това ми е основното вдъхновение. По-скоро интуитивно рисуване, по-емоционално, не много логично свързано. Ами въпрос на настроение, може би по-скоро. Тя музата си идва от само себе си, в повечето случаи покрай драми и подобни неща при мен, но да, сами си се случват нещата. Ами, идеята се роди много случайно. Всъщност, аз си лежах на една поляна и събирах слънцето просто. Бях си самичка, слушах хората как си говорят, как минават и събирайки лъчите, просто ми дойде съвсем изведнъж. И цветовете, всичко си ми дойде просто отвътре. Сякаш изобщо не го бях мислила. Точно се едно отражение на мен самата. Отвътре ми дойде. Well, the topic was remember who you are, so I wanted something that kind of answers that for myself, like, you know, and I think at this point, like, I think it's important to look at things not with your eyes, but with your inner eyes, your inner set of eyes. Like, that's the moment when you stay alone with yourself, and I think like everybody knows when you stay with yourself, what it comes, you know, and what's like, you open your eyes, but then you open your eyes again, like inside. Yeah, it's look maybe like an evil animal for this, but the placement from the arm, and he's holding the sun, so that should show the inner light, and that we all artists here, we should not have a fear to expressing and to experiment and to playing around and to just spread in all directions and to use every surface we can get to show our potential, our light, and to protect it in a way, and to don't allow the opinion from other person to
to dim it and to just be comfortable and confident with what's coming from the inside and to just play around. Цялата концепция за светлината идва за мен лично. Това, което на мен изключително много ми е помогнало, е концепцията, че в две стаи без прозорци, ако в едната стая светната лампата и ако отвориш вратата между двете стаи, светлината влиза в тъмнината, не обратното. И мозъкът ни работи на същия принцип. Yeah, since this is an all-girls jam, I was leaning towards some feminist subject, so I was inspired by the Riot Girls movement of the 90s in America, with bands such as Bikini Kill. And the figure I painted was inspired by the atmosphere at the punk rock shows, which I attend commonly. Where the women are mostly in the back rows, barely seeing the stage, and once the mosh pit happens with all the punks, actually, girls are always in the back, so they barely participate in the concert that is also aimed at them. So this person calling to the front is actually symbolically calling all the women to take action in things that aren't meant for them. Tema ovogodišnjeg festivala je u stvari kao vodeća ideja je Remember Who You Are, tako da je u stvari ideja i skica za moj mural nastala, mislim, zapravo u skladu sa nekim trenutnim osjećajima i događanjima igrom slučaja. Na muralu je prikazana devojka kojoj su pokrivene oči, međutim njene oči, iako su pokrivene, ipak vide čak i kroz taj zastor, kroz tu masku, što govori da u stvari koliko god želiš da nešto ne vidiš, ipak će se videti i uvek ćeš nekako znati da to nije to i da to nisi ti и uvek ćeš имати potrebu да се върнеш сам себе. Ами това реално напоследък ми случиха много тежки неща и тази птица общо взето се творява, понеже наподобява на феникс, огнено-червена, почти, нали? Огнено-червен феникс, който държи флакон, все едно, нали, гори от това да рисува и полита. Нали, не можах да го обясня, ама общо взето. Ами честно казано, просто факта, че трябваше да правя букви и реших да се опитам да направя нещо, което е в моя скилсет, доколкото мога, нали? Понеже все пак още не съм ги развила нещата, колкото ми се ще. Well, it's kind of related to the theme of the festival, the Remember Who You Are, and I think we tend to forget a lot that emotions that are not the usual ones that is socially acceptable and nice to express are also part of us. I think that we should remember also some of the other emotions that are very much part of us and they are very much needed for everyday life, such as anger, anxiety, fear, outrage. Na festivalu mi je predivno to što ima stvarno toliko pretalentovanih mladih umetnica i žena koje stvarno imaju šta da kažu i da ponude u ovom i grafiti svetu i street art svetu, ali i nevezano za to, jednostavno su prijatne i dobre osobe i jako je lepo biti u ovom društvu. I really like the community and that everyone tried to help and support and everyone is aware from the big amount of work Elena do and everyone is super helpful and try to offer their time and energy to take off a little bit of the pressure from the organizer, and yeah, it's really nice to see. And I also like a lot that everyone is super supportive and happy for each other and there is zero competition vibe. This type of manifestation actually pushes someone who was shy about trying it into the fire, to actually try it, but into a really friendly and comforting fire that will help them grow. Well, it's this art world that's dominated by this
idea that you have to get many connections and use your connections to go forward and to evolve, and it's everything connection based, and it's almost like a radical statement to get together and to not have to not want to profit from the fact that we're painting together, just painting together. It feels like almost like a statement that we meet and we don't, but we're not looking for profit or anything. We just work together, and it feels very nice to not have to run after prizes, and it's not a competition, it's not anything, we just do things together. Смятам, че този фестивал е перфектен сам по себе си, заради хората, които участват в него. Mislim da su ovakvi festivali upravo i dobra prilika da se ljudi upozovu u taj svet i da vide kako to zapravo izgleda i kakvi su zapravo ljudi koji rade grafite i murale, i da će to samo po sebi doneti neku potpuno novu ideju и sliku o celoj street art и графити сцени. Всичките момичета, с които се запознах, и техните артисти кабилити, това най-много ми хареса. Успях да видя доста хора в техния артистичен процес и да, това ми беше най-готино да го видя. Факт, че сме си само момичета, по-спокойна е обстановката, няма го това напрежение, което обичайно го имам покрай други хора. Има доста съпорт. Като тя е много приятно. Ами харесва ми всъщност, че са само жени. Наистина, защото съм била на смесени резиденции и така нататък, различни екипи. Но за първи път участвам в нещо, което е изцяло организирано и участниците са жени. И всъщност е много... има една такава обгриженост и приятелство, и съм сигурна, че жените всъщност, когато правят нещо заедно и не са конкуренция, е много по-красиво и креативно, и всъщност, да, най-вече грижа усещам, което е много прекрасно нещо. I'm really not used to jams and painting in the crowds. I'm more into climb onto cherry picker and be silent for 7 days on your own. But the atmosphere of exchange of actual support and actually meeting other girls who are doing so great stuff is, I don't know, it's like going to a spa for a couple of days and then come all rejuvenated and fresh. That's how it feels to me. And to watch this festival grow from year to year. At the beginning there were just 6 of us, and now we don't have enough walls. The fact that we gather at least once a year, and we hang out and we paint and we dance and we do all these things together. I think that's the most important. And then afterwards you can see everything that we created in 3 days. And I think that's very important. That sensation of looking at all of this, and we completely transform the space that we create. В една култура, пълна с мъже, жените сме изключително малко. И затова концепцията на този фестивал е толкова хубава, защото ни събира и ни запознава. И е съвсем различно две жени да се съберат, а не мъж и жена да рисуват. Съвсем различно е. Енергията е различна, свързването е различно. Аз смятам, че жените със сигурност внасят малко по-различна енергия в това, което правят. Имат различен поглед над нещата, по-естетически гледат над тях. Мисля, че понякога в стиловете се усещат. Жените са доста по-креативни, може би, с графитите си, с буквите си, докато мъжете се придържат към няколко определени, така да ги наречем, стила, които са по-известни в средата. Жените доста повече си позволяват и опитват нови неща. Реално самата сцена е доста с повече мъжкия пол, колкото от женския, и реално винаги има един момент, в който или ще си дискриминиран по някакъв начин. От към мъжката страна доста несериозно ни приемат.
То може би затова мисля, че има доста по-малко като брой момичета райпери, отколкото момчета. Има си натиск. Не мога да кажа трудности. От една страна те подкрепят, защото си жена, от една страна не те взимат много на сериозно, защото си жена. Особено нали, за по-големи мащаби и формати, обикновено малко има едно... Не мога да кажа със сигурност. Не съм срещала сериозни бариери, но имам чувството, че ако проектът е сериозен, някакси така, ами ти жена си, не знам дали се справиш. Но като гледам тук, доста жени се справят прекрасно. It's not easy to be a girl in any world. So it's kind of like a guyish activity, but I think female, like women artists can also make statements just as strong as male artists. I don't believe that there is like male and female creations. Like there is only a creation, and of course, men and women are drawn to different topics or different type of things that are important to them. But I wouldn't separate them in just like male and female. Maybe the sensitivity about it is different. But you know, it's like more like I think people like emphasize that too much. Like if you forget if the artist is man or a woman, does that matter for the art? No, I think there's absolutely no reason if we will make a blind testing, you know, without knowing who the authors were. No one could really tell. I don't think there's something about a female painting or feminine painting or whatever. But I think the treatment of female artists and male artists is different. But I don't think that's a very specific for this art form or this subculture. I think that's a reflection of our societies that actually underrate women in every step and every segment of the society. So this is just a reflection of that. But I think this festival and these gatherings of this sort that are not competitive, that are actually, you know, let's hang out, have a nice time, collaborate, support each other, are a perfect antidote for such perception. Because if you are not accepting the rules of being permanently underrated, then you know you're not participating in the setup, and that's something that each of us needs to learn and to use to actually empower ourselves. When you look at the mural, the first thing is not about, well, what gender does the person have who painted it? I think it's a very weird way to look at murals as being done by a female artist. I mean, if we feel the need to say, this painting was done by a female artist, I wish that from now on we start also saying, this painting was done by a male artist. Then why did you decide to do it only girls? Because I think we need the space. We need to hold the space. And I think that's like the essential for this, because it's not about, it's about us painting and creating certain communities and communicating with each other, and that's creating space and taking space as it is. Like, and I think like it's very, very important. It's not about the art itself. Anybody can paint whatever they want. But I think it's more about the presence and how we are represented. So I think maybe it's about that he will be more represented if it's just female jam. Ами потичах си, покатерих се. Изморително ли беше? Честно казано, обратното не е изморително. Това, което ти дава енергия, което те надъхва да не искаш да спираш. Днес, като се контузих, честно казано, и осъзнах, че трябва да седна малко и да се спра. И това толкова ме натъжи. Просто ми е за първи път да организирам нещо такова. Не е леко, със сигурност, но пък е невероятно. Невероятно е. Месеците преди това работа, логистика, всичко, което за да се случи събитието, говорих с страшно много хора.
и страшно много хора помогнаха то да се случи. Не е, че аз съм направила всичко и съм търчала и така нататък, а цяло едно общество. И то не е само мишта, всички, абсолютно всички дойдоха да ни помогнат и ни помагаха. Такива неща трябва да се случат, такива събития трябва да... И това нещо трябва да не е само в нали, част от нашия фестивал, а да е част от културата на хората. Това, което е общо между нас, със сигурност е, че ние сме всеотдадени на тази идея и че искаме да подаваме ръка на още момичета, искаме да растем и най-вече искаме децата да се залюбяват. Ами да, важното е да не спираш да се получиш, да се опитваш да се усъвършенстваш, да си гледаш в грешките и да си мислиш, че всичко знаеш и всичко можеш. Между другото, всяка една от нас се вдъхновява една друга, дърпаме се, показваме си техники. Наистина по общество, наистина да се държите за една ръка за ръка и да си помагате в начинанията ви. Трудно е, много е трудно и без тази подкрепа колкото и спънки да имаме, колкото и хора да се опитват да ни препъват, колкото и да падаме, има много повече хора, които ни помагат и е важното да ставаме, да продължаваме и да се борим. It's okay if somebody doesn't approve that, like it's a free world, like I mean anybody can like not like it. I mean, so for me like I do a lot of things that people are afraid, like that maybe you're going to be judged for it, like well you're going to be judged anyway, so why be afraid of being judged and not do like what you really want to do? Ами аз мисля, че хората винаги има някой, който ще разбере, някой, който няма да разбере. В смисъл, така като съм слушала интерпретации на това, което рисувам, понякога няма нищо общо с това, което съм искала да кажа, но това няма никакво значение, защото както казах, то диалог. Дори когато говорим, не всички ни разбират, пък при символиката на рисунката съвсем не е нужно да е същото, което искал да си кажа. Важното е да има отклик, какъвто и да било, дали ще хареса, дали няма значение. Ами изкуството по принцип, ако няма и позитивното и негативното мнение, не е изкуство. Реално то трябва да вкара малко размисъл в хората и реално няма лоша реклама също така. Society gets kind of vandalism that deserves, like, in certain way, like, and I don't know, like, when you start doing graffiti, when you decide to start doing graffiti, you have to accept that it's not, like, you're getting out of your comfort zone. I'm not even sure I would want to inspire them. If they want to join it, they are welcome, but I'm not gonna go knocking on their door. Просто аз съм щастлива, че след 15 години, в които не съм рисувала и се бях отказала от рисуването, мога изобщо да го правя. И му дойде времето, така че каквото се получи, всъщност, аз съм напълно постигнала мечтата си до тук да го правя изобщо. Така че всичко е честно. Някои хора като си имат изградено мнение и не можеш да го промениш, но винаги бих била готова да си поговоря с тях и да им разкажа малко повече какво всъщност е това, защо всъщност съществува, за да може малко да помислят и да си променят мнението, но това зависи от човека. I would like that the countries, the governments, the mayors are more open for art. We have so much spaces for advertising everywhere. And I think for artists and the normal population, it would be way much nicer to have beautiful buildings, beautiful walls. That doesn't want to sell you something. It's just to spread the vibe, and spread the feeling. And yeah, it's not about capitalism. It's more about about art, about giving the vibe and make people happy. Voljela bi da nastavim da se bavim street artom i muralima. Voljela bi da izađem, da češće izlazim napolje, da ostavim neke veće površine.
Međutim, voljela bih isto i da se pokrene neka priča ili ideja o edukaciji ili o proširenju svesti o tome da grafiti i murali nisu vandalizam, na primjer, nego jednostavno da to apsolutno može da ukrasi bilo koji deo ulice, grada i slično. Tako da, eto, jednostavno kao neki prikaz toga koliko street art може да bude zapravo леп. Предполагам, че всеки го е страх. Мен също понякога ме е страх. От друга страна, опитвам се да не изневерявам на себе си толкова, защото когато страха ни спира, то правиш неща, които са повърхностни, не говорят от сърце. И така че опитвам се това. Казвам си, окей, не на всеки е нужно да хареса в крайна сметка, но е важно да го направя истинско за мен. Оттам нататък няма значение. Просто изражение на това, което е вътре в мен. За мен това е изкуство, това е вид на хората да изразяват себе си и в нашето си ежедневие ни трябва малко повече цвят в околността. That type of excitement that I've never found in any other activity is what drives me still. It's just human nature. Порисуваш го и го пускаш да си живее собствения живот. I just love the feeling. I love the feeling. When I discovered it, it was just like me and the streets, and I was painting, and that is enough. И се надявам, че някой ден ще мога да го предам на някой друг, да помогна на някой друг. There is this quote in graffiti, each one teach one, and I really try to live that and to learn from each other, and I really love to watching others people process. You're getting out of this very traditional set of rules that art world has. Like, I don't know, some people finished art school, some not. But I think that's the upside of being a graffiti artist, is that anybody can do it themselves. Like, you know, you don't need like a school, you need like a higher institution to get to it. And I think that's the stronghold. And I also think that graffiti art is one of the most important contemporary arts because it's free. As I said in the beginning, it's part of the human nature to create artworks. So, like, to create, it's just human. And I hate when they say, "Are you creative?" It's part of being human. It's like you would ask, "Are you a walker? Are you a good eater?" The upside of it is that it doesn't need a gallery. Всичко е възможно. Си я да искаш. Прелепо. Което значи? Баш добро. Прелепо, значи лепо е красиво, лемотица красавица, а прелепо е, нали, прекалено лепо, прехубаво. Прелепо. Да предобриш нещо такова, Не, че наистина много красиво, свака част съм се. И това трябва да се развива. И погледни огледай се наоколо. Колко е силно, колко емоция, колко е енергия. Направо като гледам, особено като гледам там, погледни, буквално съм настръхнала. Погледни, настръхнах. Еми да, то си е настръхващо. Нали? И ти ли настръхна? Не, аз само ще така да мръднеш малко. Ами аз може да настръхна, ама нямам космо. Благодаря. И аз без палеца. Макар че сега е по-добре. Сега е по-добре. Направиха ми терапия. Как беше? Мейко. О, не знам. Мейко ли беше терапия? Мейко. Support your girls worldwide. Мейко. Юмейко ли? Юмейко терапия. Това, което ми помогна и мога сега да ходя. Много ти благодаря, че го направи. Тук съм добре, да. Че ме покани. Много ти благодаря, аз на тебе, човек.